Работа ли си, бе? Да, на работа съм. До другата седмица, събота, неделя почивам чак. Ей, другата седмица... Аз съм до петък. Петък ще почивам. То почивен ден. Събота, неделя? Събота и неделя, ама... Така Аз петък, като се прибера от работа, ще играя с това, защото събота няма с много. Значи до сутринта. Петък, значи до сутринта петък, до сутринта събота. И четвъртък. Сряда. Сряда не. 5020 мА, то Redmi Note 10. Те всички са около 5000. 5020. Да. Много е. 20. Ти видя ли в Нарекс? Поне да беше и 200, ако не и 20. Да, бе, той ме прати. Мия Калифа. Поне и 200 да бяха го направили, бе, и 20. Те ма видя ли, бе? Това При Алекс Мия Калифа. къде да знам, къде да видя. Аз ти казвам. Питала къде е Кемо. Ама гей. Каква размазана снимка и той това вика. Всички сме познали от първия път. Хромата на това, на този. То дед викаш, че е червен. Че не е червен. Обсидена това. Голд. Мерик, да ти покажа ли геймплей на По 100? принцип на повечето са червени. Мерик, ти стримна да ми даваш акъл да правя. Ама готино е. Много готино. Мерик, Някой ще да ми ми даваш стримне, акъл. ма да не е сезон. Ма ще ми даваш ли акъл, Мерик, на джунглата какво да правя? Ако щеш. Може да. Ама се способ. Ако щеш. Знам, че си свърши. Тя играме джунгла с Сезо, който не знае как да играе джунгла и не знае как... Гледай сега Коста. Гледай сега Коста. Кой не знае? Гледай сега кой не знае. Отиде интернет. Ало? Тихо е! Остава наш Данита хаква да. Да знам някакви хакери така. Като на ден идва една в офиса и чак ми носи един телефон и отпред на камерата дигнала си протектора и сгорила лепинг. И викам, и седи и ми вика, показва ми телефона и вика, то номер отзад на телефона въвеждан ли е някъде, защото викам, хекват. Вика с един хакер съм говорила. Вика с един хакер съм говорила, вика и той ми каза, че съм хакната и ма следят. И го държи в един плик телефона. Да. Някаква жена? Да бе, една откачена. Хекнат. Сигурно се вика, че има вирус. Хакната. Била хакната, видя и нещо там търсили информация от мен. Мустинел го си. Мустинел е долу да ви качва. Да, та някаква кът мусти така, да те следят и не. Какво да правиш? Най-голям е миньон. Не знам, ама жената хекват момчета. Не знам, Бундеслига. Хекър ли бе? Лига дето. Всички си отбори идват при нас нашия път на право. Алей! Съм не ориентиран. Това ще са някакви големи хекъри. Нашия от Трепа Ганг Конкал. Ясулто гледай сега ще умре. Айде, Йоко и той ще умре сега. Няма. И за кого не си взех стак? Наби ми демидж. Хек! Пусни един хек, бе. Гледай къде играе то, бе. Един хек, филе. Ко беше това къделко го бе? Ке напиши кенсъла. Сезо го пиши, бе. Да. Але, сега вече съм прати комбо. Човек, Бахте бомбото комбо. Мелих Ето. вчера, знаеш какъв отбор имаха от среща? Един успешен ганг. Едно АДЦ и 4 сапорта. И набиха. Сторака, Жана, Зая, Ме играхме 3-5. тяхното тип. Безкрайно CC и хилинг.
Един Постоянно успешен се ганг. хилват. И седят там 5 минути. Аз ли бе? Кой? Колко да си дава? Брат, то как не умрява, Сигурно го хекват. Това сега като вземе да бидем и след малко. Ще има хек. Он не видя го на И колко? сега що не рекал нещо? Ча ще рекам. Порча. Той е топ. Да, добре, защо игра с телепорта? Големи Айде. хекари. Ала човек! Бягай. Вие бавате ли с мен тука? Какво от това комбо всякъде ще ми играят тука, да и педерогите? Айде. Айде сега и то само ми трябваше. Само той ми трябваше. Само той ми трябваше! Паса почва. Пак се ядосвам се. Тая игра мрак се рендвит. Толкова. Тавър. Аз Той съм от трети 9 левел, брат. Той от 9 беше на едно HP, ама трябваше да почне да взема. Предпочитам да не знам. Ще я взема и аз съм. Чакай да направим. Не, то не трябва да го гледам. Браво, иду. Дай. Не мога да стигна. Не мога да стигна. Чакай бе, защо толкова бързо? Кем той? Обувки? Той плашна май. Къде пушва? И откраднах и големя миньор. Аз не обичам да пушвам. An enemy has been slain. Хекваш ли ги бе, Сезо? Да. Олям хекърс. Вардове. Тя му умря, да. Човек, това комбо. Не! Гледай. Гей, не мога да флашна. Тири, тири. Бах те в комбото, човек. Комбо ломбо ли бе? Ай сега Стига човек дигам те, 6 лева и... Айде. Ай сега 6 лева дигам и ги правим. Да се бъквам с толкова да се... Гледай, гледай. Да ми сби тая. Просто нереално. Ай сега един-два кампа и направо. Аз съм 4-ти левел. Гледай! Човек. Не, нормално. Сезо... То Сезо е единственият човек премейн с нас и нашата линия не играе. Айде, опа, ей. Аре бе, гледай е фърлих бе. Илко го изплаши бе, Илко, що го изплаши бе? Да бе, мая по-далече беше от това, къде трябваше. Ма не, той Илко такова. Той си беше там, а Илко такова. Илко отиде там и то бига. Още е тук, да. Ти сплатина. Не знам как да гакна, ама давай ще пробвам. Чай 6 лева. Там вън, ще там вън. Да, Много напад. Къде го Не, избутна? ме бутна Къде го, го да. бутна? Иначе ще ме убият. Трябва да се... Най-хубавия ганг. Иначе ще ме убият, ако не го пусна това. аз мисля, че той само той шут. Ти си фул HP и ми викаш, че ме Как бях убият. full HP, бе? Не ми говори. Full HP съм. Сега съм full HP, виж събрах всички там. Да го лепна ли на то? Ще трябва. Айде, она направо флаш.
Пах ти демиджа би и този тъп герой, човек, често. Ева да е хубаво. Знаеш кога са пак му се пуши на миньонче. Де ги пуши? Не могат да умират заедно. Тя тъжи. Много гадно комбо има да... Ударят ли има края, нямам ли флаш или... Той хел няма спаси после. Само флаш. Ей! Ти си Браво, бе. Биш ги. Кора направа на убито. Нали, Още много нямам ги айтъм. бе. Ми то 5 час фул айтъм, аз нямам и половина айтъм няма. Аз по-ще гена. Къде е ларт? Тук ще нахекват се. Правят файт. Това ще пром да дойда па, ама. An enemy Thomas has been Drake. slain. Какво е? Стало така е направо, още не стана. An ally has been Илко, Отиде? Не мога да по-долу на това е мъртъв. Ще ж угнала. Не, тя фул. Не мога да го гледам колко крака. 350 HP, аз 350. Ще му дадеш от тези още на 2 секунди за една беше така нещо. Не мога да бърстим и двама човека, не мога да бърстим. И би 5 пъти повече демидж от мен. Бах! Не е на това. Музика предаде там. Не, ама стънна и край. Ей, вътре мълчат. Ще го гъса. То тъплева. Това надолу ли ще дойде? Надолу. Чак ли да ми... Дрейкугите. Аха. Учене. Учи, това го изхабиха, защото... О, едно ма докосна от тия неща и ми набия една камара да ми че бах тъв героя. Хибан герой. Едното докосна ли? Да. Имам какво. Пендели. Взимам реда и ще пробвам пак. Чулкам, който фарм. Гледайте, попари ги коста. Де ги няма, само да не сяда кампа. О, мит. Дай тя да фаним някъде. Те сигурно имат лап тук, къде да фаним. Те не стига, че имат хакери.
been slain. Какво правите? Той да го утна файда. Там ще изгледа. Да, върнал. Not polite to listen first. Ето тук. Майка ти. Дай пуsti. Пак го изпуснах. Why can't I eat through my... Генер качер да му. Докоси ме онова и ми набия. Не, пахме. The hunger of death? Тя няма дойде. Аз пекам музика. Šta pokuka da je... Бяга много, бяга. Ще взема. 30 секунди. Еми, добре, това бива, не сме паднали жестоко. Ще четеш, няма мога да направим нищо. Той Ясут много ли бива, гледай го. Значи трябва, като съм видал го, на го пръска. Та няма. Но не пъшна. Какво да има като... Ай, ще да взема това. Идва Милкане. Нимай, че става някъде там отзад май назад. Не знам, Аба тя горе не топа. тя на топ. Мал файтъри всяко ще го правят. Секса, да. Дезо виж какво прави там. Вие са седели на едно страна, отзад има трима. Най-добрият с новия герой. Вече двама ма бият, ако искаш. Колко? Ай, Али. Ай, завиден. Да, ако не бяха двама там, го късах. то ще го утна. Ама искам малко се доближи. Той е умрял. Изчакай 8 секунди, това го отни, не може да го бъркаш. Ма той аз ще го утна. Едно. Той си бига. Ако там му е. Or not enough? Той Ясут иска да умерга. Нямаме. Your team has destroyed a turret. Чакай. Али, като звук е. Вече Евелина на дракона. Миша на хека. Утна, човек, знаеш. Миша на хека. Да. По-добре. Се ляхме се. И фу, и хелна. Абе, важното е, че сме живи и двамата. Добре да сме. Живо и здраво. Ще пъшна време си. Ага. Не съм махал. Ай, пазно. Майка ми шеба. Дай пъшна ми да се това наша. Нещо си губа мишката. Губа си нещо. Давай не се пъжа. Да се намеря мишката. Хералд, бе. Виж как се пълни само. Яцката бейби лива и през стената мога да те бие. Мършо. Але, повече на кеква. Сега ме заради утна. Брат. Аз бях цял с него. Той е много
това като грам на масло има толкова научен. Ali idvamo. Idvam moj Tom. Da gejva. Има ми тая калиба, я играй брат, 7-1, едната имам хубав шанс. Your team Yeah, me has hope. destroyed a turret. Някой да дойде си вземе редко. Але, Како прави бро? але. Хекни двама. Майка ти. Иду то, бягам. Аз си взем тавър и се тръгвам. О, Ери, тази стара рекална, че имам 3000 голд в мен. Виждам то. Това е ясото малко мъртъв тук. Айде, живота му Моя беше приключи. отзад, за това е интересно. Това му обата, той му обата фиднал. Така да е фиднал. федна. Дали, помощ! Айде. Как фошна. Муска. Айде, лапай, кура! I will avenge you, гледай сега. Къде е тази? Да, умра. Айде! Искай без... Айде на мида, бой. Бой на мида, айде. Опа. Гледай коста. Се рекавам, се не мога да се рекавам. Ма къде? Един варче сварда да има там. Някой да си вземе реда. Може да взема филой да пава майката да се Какво вземе ред да там? Айде да вземем Дрейк. Па нямам го. Але, гледай сега на мида коста. О, 16 секунди. Айде сега оцелям. Там да оцеляме. Оцелям някой аз. Само ти и Акалито ще сте там стрим. А той и Уко. И аз се... Бой. Уи, оцелих някой. Айде. Дръж го е. Тън. Сега къде ще ходиш, ма? Дрейк. Давай, Дрейк. Взеха си издържа. Пускай, виж, че ги късам, ако. Това подвеси, ма. Всички. Идема върху това. Мършите. Not polite to nip. То GP-то най-добрия. Yes. Джипито иска да се обърна, сега да му... Ай, то как флашна. Това е флашна.
Стига да флашвай ти от моя утро, давай бе. Е, тук да не нахекнат се. Тя е Евелина беше. Ударе кава маси. Хайде, Евелин Рип. Е, марши. О! Ай, чако! Бяга, да, така, бърти назад, още ти гоната сега отвъм на ме да ги изнасям всички. Те ще гонат. Да гонат, това сега да утна на ме да се. Сега да гонат. Направо, много ги пъшват това, не ги пъшват. Айде! Ама бей! Але оцелома! Але оцелома! Але! Вау! Ти... Що? Абе, бягай ме отгоре! Ти си го... Видя ли какво стана сега? Зони. Але! А! Убийте! Никога, той няма кула. Той се е заоцелва, ма. Са оцелиха, ма тя зонинка. Знай. Файта. Малфайта, Малфайт. какво става? Защо седи и само го гледа? И той флашна даже, бе. Флашна и кил пусна на ти, затова бе. Абе, човек, какви са тия зони, бе, зони? Много тъпайте. Как ще я да Нямам аутри? демидж, аз 2 айтем. Сега купих втория айтем, човек. Нямам никакъв демидж. Нямаш фарма, фармата е супер. Фармаме е зле. Брат, Трябва да ми изобира фарм да джунглата. имам като цяла игра. Са били бот. Цяла игра са бихме. Вече имам 128 стака, трябва ми малко rapid fire да прави. Ти ще имаш фарм? Гледай тука, ма. Момак. Ей, ба! Това беше бахта в бюрето. Отмота нам един път да удари. Трипя. Правиш. Айде, отпам. Але, не гледай. Бягай, бе. За какво правим? Не искай да го чупа това без да иска. Дай бей тъпата сцена. Чакаме сега тук в редица. Дай дрека. Трябва да се напълна. Яла са напълни от него. Ще дойде да вземе. Идвам, бягай моето. Абе, бягай ме отгоре, така трябва. Ей, пуснах шанс. Ей, то се зато като направи. Ела, дай къде ги става. И аз не мога да разбера, що ги буташ на страна. Защото ще ме убият, това е. Тихо. Да се маха от мен. Your team has destroyed a turret. Е, къде е Окане? Няма го Окане. Has been slain. Къде няма да го кажа. An ally has been slain. Йоко, За смъртта! дай ще помня, че ще умереш, бе.
Ма Скара то човек не толкова. Бе, то па не мина вече в академия. Да няма да... Не, много би. Да. Флаш. Пред тая пъшнем това проблема. И... Just on the out. То слушай. Трябва да се радва. Тому... Умрях, човек. Сега. Кой му ска, виж, че ги късам това. Най-много фарм, най-много килове. Еми, Много ги късаш, бе. кой е човек? Най-много фарм, най-много килове, ко повече? Браво на тебе, бе. Ти си номер 1, бе. Ко повече? Отборна игра, Сезо, отборна игра. Ако ние падахме бота, щяхме да